да се намери семеен матрак, който да удовлетворява максимално нуждите и на двамата партньори, понякога е доста трудна задача. Мъжете в повечето случаи се чувстват по-добре на твърд матрак, докато за дамите, които имат повече извивки, мекият матрак е далеч по-удобен. Матрак iMemory Silver дава перфектното решение и на този проблем. Двойните размери матраци са с две отделни ядра в един общ калъф. Всеки партньор може да завърти ядрото според твърдостта, която предпочита. Остава да постигнете съгласие от коя страна ще ползвате калъфа. С iMemory пяната отгоре или отдолу. EcoCell пяната е с триизмерна клетъчна структура. Тя се адаптира по извивките на тялото и оказва стабилна ергономична поддръжка. Същевременно позволява на въздуха свободно да циркулира през матрака. Това гарантира свежа и суха среда на сън. Без опасност от образуване на акари, бактерии. EcoCell пяната на матрак iMemory Silver е с различни зони на плътност, съобразени с спецификите на тялото. Дава по-стабилна опора в зоните на натиск, ханш, кръст, бедра и по-меко усещане в зоната на главата, раменете и краката. Ядрото на Дурмел iMemory Silver е направено от два слоя с различна степен на твърдост. Синият слой EcoCell пяна е по-стабилен, а оранжевият по-мек. Именно това ви дава възможност да променяте твърдост на матрака според нуждите си. Само завъртате ядрото и готово. Двете отделни ядра в един общ калъф позволяват всеки партньор да адаптира матрака спрямо собствените си предпочитания. Ето, тази половинка е по-твърда, а тази по-мека и щадяща извивките на тялото. С матрак Дурмел iMemory Silver семейната хармония е гарантирана.